Днес ще си поговорим за монетите. Една такава може да е по-скъпа дори от остров, от частно имение, което е с всички екстри. Какво обаче е различното между тях? Дали години, дали грамаж, ще разберем малко по-късно. Цената на една монета зависи от много неща, но най-важното е тя търсена ли е от колекционерите. Друго, което определя нейната стойност е колко е рядка, колко вида или колко броя има от нея, с какво качество е, колко е запазена и дали има достоверна информация, че тази монета означава това, за което става въпрос. Какво ще рече това? Дали има история, която потвърждава нейното създаване? И не на последно място също и размера, като грамаж. Но това е може би най-малкото, което определя стойността. Ако ви харесва какво правим, подкрепете ни, като се абонирате, харесвате, лайквате. То май беше същото, но може и да коментирате. Сега, едно важно уточнение. Монетите, които ще ви покажем, са на този етап най-скъпите. Но това е динамичен процес и утре в други ден вече може да е различно. Но все пак тези монети, които сме ви подбрали, винаги ще бъдат в първите 10. Някои от монетите, които ще видите, са били в обращение. Други са създадени само за колекционери. Но най-важното е, че всичките струват милиони. Достойната 7-ма позиция в нашата своеобразна класация заема британският златен суверен. Британският златен суверен е монета с почти кралска биография. За най-скъп се счита суверенът на Едуард VIII, изсъчен през 1937 година. Монета, която на практика не трябва да съществува. Причината за това е, че Едуард VIII управлява по-малко от година и абдикира, за да се ожени за Уоли Симпсън. Никога официално тази монета не е била пускана в обращение, но кралският монетен двор изработва няколко пробни суверена, които днес на търгове достигат цена от над $2 милиона. Първият златен британски суверен е изсъчен през 1489 година, по времето на Хенри VIII. Това на практика е пропаганда в злато, показваща силата и мощта на тогавашната династия Тюдори. Един от емблематичните златни суверени е този от 1817 година. Върху него е изобразен Свети Георги, който побеждава дракона. Дизайнът е на Бенедито Пистручи, а изображението е доста реалистично. Тази монета също е сред любимите на колекционерите по целия свят. Последният златен суверен е изсъчен и пуснат в обращение през 1932 година. След това рухва златния стандарт, а суверенът се превръща в инвестиционна и колекционерска монета. Шестата позиция принадлежи на канадския златен кленов лист с впечатляващия номинал от $1 милион. Това е най-голямата златна монета в света, направена от 99,999% чисто злато. Това е абсолютен рекорд по чистота на златото и понеже примесите са незначителни, това я прави доста мека и податлива на повреждане въпреки внушителните й размери. Тежи цели 100 кг, а диаметърът е 53 см. Създадена е през 2007 година като демонстрация на техническите възможности на кралския канадски монетен двор. Първоначално е планирана като уникален музеен експонат, но по-късно са изработени още няколко бройки от нея. Някои от тях са в музеи, други в частни колекции и трезори. Номиналната й стойност е $1 милион, но тръжната й цена надминава $6 милиона. На практика това е най-голямата златна монета в света, призната от Гинес. Идеята за създаването на монетата започва като експеримент по отношение на размера, тежестта и възможността да се работи с почти 100% чисто злато без примеси. Крайният резултат обаче носи световно признание на страната и на кралския канадски монетен двор. На петата ни позиция с древна достолепност застава омаятският златен динар. Тази древна монета е датирана към далечната 723 година след Христа, по времето на Омайядския халифат, първата голяма ислямска династия.
Това е периодът на цъфтеж и просперитет, когато ислямската държава се простира от Испания до Индия. Мощта и налага оформянето на самостоятелна ислямска парична система. Златният динар не блести с особена визия и няма запомнящи се изображения по него. Той е покрит с текстове, в които се говори за свещената Мека, за добив на злато от земите на Хиджрас, има изписани религиозни текстове и всичко това с изящно калиграфско умение. В някакъв аспект тази монета е форма на религиозен документ, защото върху едната й страна е изписано името на халифа, годината на Хиджра, летоброенето по ислямския календар, указание за свещения произход на златото и други религиозни послания. Това е една от най-ранните златни монети с чисто ислямски характер, запазени до наши дни. Известни са по-малко от 15 нейни екземпляра и всеки от тях е внимателно и грижливо документиран. Заради своята уникалност и рядкост в колекционерските среди монетата е оценявана на над 6 милиона щатски долара. Често я определят като най-важната ислямска монета, съществувала някога. Четвъртата позиция в нашата класация принадлежи на златния флорин на Едуард III, наричан още двойният леопард. По времето на управлението на Едуард III, Англия се опитва активно да влезе в голямата европейска търговия. Тя се старае сериозно да съперничи на флорентинския флорин и на венецианския дукат и именно това става причината за изсичането на златния флорин на Едуард III през далечната 1343 година. На практика това е първият сериозен опит на Англия да създаде международна златна монета. На лицето на монетата е изобразен самият крал, седнал на трон, обграден от два леопарда, откъдето произлиза и прозвището на монетата двойният леопард. На гърба е изобразен богато украсен кръст с хералдически мотиви. За съжаление, тази монета не успява да спечели доверието на хората. Много скоро е изтеглена от обращение, а до днес са запазени едва 3 нейни екземпляра, които са част от музейни или елитни частни нумизматични колекции. Специалистите оценяват всеки от тези безценни екземпляри на около 7 милиона долара. В колекционерските среди тя се приема за изгубеният прародител на британското злато, защото на практика е първата английска златна монета със световна амбиция и ярък символ на ранната икономическа независимост на Англия. На достойната трета позиция в класацията ни поставяме дублонът на Брашър. Изключително рядка златна монета, изработена от златаря гравьор Ефраим Брашър през 1787 година, който според аналите от онова време бил близък приятел и съсед на Джордж Вашингтон. Вероятно Брашър е бил човек с особено влияние в обществото, щом е успял да създаде своя собствена златна монета. Интересен факт е, че тя е създадена преди САЩ да имат собствен официален монетен двор. Монетата е изработена от злато с малки допълнения на сребро и мед и реално е използвана в търговията на САЩ. Най-ценните екземпляри от нея имат инициалите ЕБ, щамповани директно върху орела, и тяхната цена на търговете надхвърля 9 милиона долара. Дублонът на Брашър тежи 26,6 грама. Днес са известни официално 7 екземпляра от нея. И нещо любопитно. Дублонът на Брашър се появява в няколко класически криминални романа, най-известният от които е този на Реймънд Чандлър с заглавието «Високият прозорец». Там тази ценна монета не случайно се оказва основен мотив за убийства и доста престъпления. Подгласникът на победителя, заемащ втората позиция в нашата монетна класация, е сребърен долар с развяваща се коса. Това е първата монета, издадена от новосъздаденият монетен двор на САЩ. Тя е с номинал от $1, изсечена през 1794 година и е символ на раждането на новата държава и има огромна историческа стойност. Изображението на лицевата страна представлява Лейди Либърти или Свободата, представена като млада красива жена с развяваща се свободно коса, символ на младата американска нация. За модел е използвана реална жена от Филаделфия, чието име обаче се е изтрило с годините от паметта на американците.
Останало е обаче усещането за значимостта на тази леко недодялана и грубовата, но исторически безценна монета. Смята се, че първите екземпляри са били лично проверявани като качество от Джордж Вашингтон. През 2013 година най-скъпият екземпляр от нея е продаден за рекордните малко над 10 милиона долара. Предполага се, че до наши дни са оцелели не повече от 150 екземпляра от нея. Дизайнер на визията на монетата е Робърт Скот, първият главен гравьор на монетарния двор на САЩ. Теглото на монетата е около 27 грама и е изработена от 90% сребро и 10% мед. Абсолютният шампион сред скъпите колекционерски монети е 20-доларовата златна монета двоен орел. Това е най-известната и най-скъпата златна монета в света. Отсечена е по времето на Голямата депресия, когато президентът на САЩ Франклин Рузвелт забранява частното притежание на злато. Въпреки че са отсечени цели 445 500 броя, нито една не е пусната официално в обращение. Почти всички са разтопени, но няколко екземпляра изчезват мистериозно, което превръща монетата в легенда сред колекционерите. През 2021 година единственият оцелял легален екземпляр е продаден на търг за крупната сума от 18,9 милиона долара, което я прави най-скъпата монета в историята. Този абсолютен рекордьор тежи 33,44 грама и 90% от теглото му е чисто злато. Дизайнер на монетата е Огъста Сейнт Годънс. На практика тази монета е върхът на златния стандарт. Тя бележи края на една епоха, в която парите са били изработвани от злато. Високият релеф на монетата я прави изключително красива и впечатляваща, но трудна за изработване. Това на практика допринася за нейната уникалност и изключително високата й колекционерска стойност. Видяхте ги? Всички тези монети като стойност не се определят само от материала, от който са направени, а от нещо много по-важно за човека. Това е историята. Архивните данни за всяка една от тях и какво тя носи като история, какво е вплетено и колекционерите колко го оценяват. Затова този процес, както казахме, е доста динамичен. Очаквайте поредици, които да опровергаят и тази. Всичко е в динамиката, всичко е какво ще се покаже от старите архиви.